момиче се едно, че с него се беше занимавал бар. Кокълчи, тук, бъде, вадате, вадате, кепет, стенце, бъде, ма то цяла разработка, цял екип е работил, за да го направи много кръв. Тако е стигло. Но аз припадна, като не видях ни колеж, нали също бяхме бояди с начин, нито да бъдем негри. И бяхме с перуки, защото те всичките имаха такива с маниста, нали? Перуки с маниста и висяха. Обаче в България тогава няма такива перуки с маниста. И от поклон, на поклоните, нали имаше един златовчета. На риотаните, нали помните, на риотаните имаше един златовчета. Те са от Каолин, от керамични златовчета. Те ги нанизали на коса. Представиш колко са играли гримерките? Ти представиш си гримерките, що играят. Да ги нанижат на косата, да вържат отдолу, за да не падат и да ги боядисват разноцветно. Те цяла нощ не са спали. И всички ми се казаха. Тя обаче гледа Тодри с къса от смях, защото за първи път видя негър с сиви очи. Защото всички черни както е това, обаче голяма нов опето, аз, нали, но не смесъл. Тодор със сини очи и тя като го видя, събитие, какво е става тук? И с него много си го обичам, защото много ми помогна. Аз тогава в шоу бизнеса и започвам да получавам хонорари, защото, както казваше Ивати Жоро Парцаля, веднъж на снимки, Ивати Жоро Парцаля вика, Дашко, от киното пари не остава. Защото е, тук сме в Пловдив, всяка вечер, Ана, сам, Ана, там, хонорара отива. Ано естрадата, друга работа. Долар вечер. Слагаш джобчето на колата и сока. Утре топло. Значи не си ги похарчил. Мачор, утре топличко джобчето. И това, а те е киното его. Имаме още 10 дни да стим. Той хонорар ще свърши. Па не, па не. Та, с този да свърши, почта хонорар. Бяха малки хонорари, но за мен, тока що завършил, вити. И това, и а иначе родителя не трябва да се отказва да дава пари на децата си. И моите ли са ме отказвали до ден днешен? Винаги приемат с удоволствие. И майка ми, баща ми, както да е, всеки месец 60 лева, какво трябва да получава. Ма бил млад артист, вече завършил. Не, не, не. Родител не се отказва от такива работи. Той трябва да се знае. Той винаги да дава. И обаче аз не се прощам, не се обаждам за пари това инстинкт. На третия месец получавам такова писмо от Маша. Гошо, какво става? Богата жена не намери. И се съм женил, що не искаш пари? И тук се чудим с баща ти. Какво стана, Гошо, не се обажда да спратете пари? Какво се това? Много смешно. Не знам да ми помня това, да ми го пазя това писмо. И започнахме много концерти, много неща. И веднъж, станахме изключително близки. И веднъж в шведския хотел на дружба, новогодишни тържества, 3 дни. И там ръководство на хотела, понеже имаше и казино, ни дадаха безплатно, кое така по една кофа жетони, да играем на казиното. И това не става. И 3 дни такова, и на други вече, примерно, София сутринта, то друго няма. Ще се къснете самолет. И Бояни Панов ви кажа, и бъде си на Тодор. И аз се качвам горе, оп, вратата му отворя. Да се влезе отворя, притворя само. Това бил, той спи и цялата, няма да повярвате, цялата стая, приучите, цялата стая, леглото и леглото, на което той спи, откъснати, откъснати главите на карамфили и всичко да свърля. Да, стеблата хвърли в корчето, обаче много карамфили. Явно е имал гост той и карамфили върху него, върху стаята на всякъде, карамфили, карамфили. Дали имаше той имаше една някаква така песен, дали имам карамфили, карамфили, не. А кризата няма, ми за карамфили, няма значение. Та може да смениш, което искаш. И викам, Туше, какво трябва? И той ходеше с една такава шапка с сетка, с високо такова. Е такава. Шапка, тя да отговори фърне на гардероб. Интересна вече. И викам, Туше, ще закъснем се само. А, чакай, ти си. Викам, какво става? Ай, сега се обрявам, къде ми шапката? Дай ми видя, той е по-първо шапката, защото все някой му взимаше тази шапка, той не бъде стържаш такъв вид шапка. Да. С Тодор, аз много, много се обрявам. А, то се не безпресен.
И. Няма искам да ви изпълня няколко неща. Ще ви изпълня. И. Значи, сега ще с Тодор бяхме много близки, даже точно в моменти тогава нямаше мобилни телефони. Аз имах много хубава квартира, бойна квартирка на болница на патриарха от Свети Георгий в София. Където моят приятел Тошко също път, той е чива натура и посещаваше. Тогава няма телефон, но той ми звъни по телефон вкъщи, аз народен театър, оставам чето много ник, че той ми взима всичко. После го връща пак, и ми оставяше под нож ще уиски. По едно време много се натрупва арсенала ми и правим сбирки вкъщи и всички изчудят от където около уиски ми Георги Попарни. Но, и аз при цял това си викаме, много интересно този ръбък, на кой е обекта? Явно някаква любов има, за да ме гризе. А точно от среща, той почина милия скоро, един на нашия художник мултипликатор Петков, Румен Петков. Там беше ателието. И аз отидох там и гледам се това нашия човек. Идва физър и към чайден кой. И след това се появи една колежка, обаче нищо няма как да показвам. Но най-голямата история с Тодор беше, аз два филма съм снимал с него. Той играе главната роля, той сега сега е малата роля, едното е Господин за един ден, другото е Двойника, и в Господин за един ден. Ако се спомня там с мотора, дето орем, нали? Сега ще ви разкажа истинския случай, защото се получи след. Аз свърших снимки в един филм в Хасково на Рангел Вълчанов Последно желание. Един филм, който още взето го гледаха 8 човека и няколко роднини. След този филм Лелин на вечерта, така се почерпихме водата, Лелин ме гледа дълго време с много тъжен поглед. Тя е лекарка и ме гледа и каза, Жоне, Леле, няма ли по-хубави филми? Защо? Оттам ме взеха сна Волга, ме закараха в Мичурин, сега Царево, където бяха почнали току-що снимките на филма Господин за един ден. Тодор ме чакаше, седахме, пихме по едно и така за радост на душата, на другия ставаме, отиваме на снимки, отиваме в село Кости. Така се казва селото, може да го откриете на 5-6 км от морето, навътре в Странчата, бедност, тотална. Никакви хора, аз сега се представя, сигурно един декар струва майка си и баща си, но тогава няма хора. И хоре мака там, дето продава всичко. Хоре мака кръчма и той също. Къде вземе да се клати къщата, го преместят съвсем на къща и тая кажа, бум, пада. После къде вземе и тая да дава фира, местят в друга къща и така. И ние влизаме с това нещо, се вземе да пием фолечка, нещо вода и гледаме, ай, не мога подарва очите си. Иди, къщо, жокей клуб, имаш такова иски. Ма стои, ма то пръскат къщо на тако, до него едно къщоче, ликьор роза. Имаше такъв ликьор роза. И викаме продавач, абе, какво е това за уиски? Какво е? Това не го знам кой. Ма той продавач със синя мантал, нали? Със синя мантал. Тук е с химически молив. Химически молив. Тук се продават някакви личи, там да за какво са. Но това ме още запише, това не записва. Но да има, за всеки случай. Със синя мантал, мантата му мръсничка, да не е правна скоро, защото нали, сходи до къщи, по кошки, по горе, пръсне, по това, и се върне в магазина. Ама къде той стои отворен, няма хора, няма кой да открадне. И викам, как ти не знаеш ли какво това стои къща? Не знам, бе. Тога ми го носят, той е моят по-критичния лош, по 20 години. Сега го префърнем като песни на сам там. Ама викам, това уиски, бе, това е шотландско уиски. Той е кой? А кой ще пита да шотландско уиски, бе? Шотландско уиски. Това е уиски, бе. И не ми колко струва, той е какво смета, какво? Ма то обесценява, защото ти го има. И го купихме ускито с Тодор, купихме и ликьор Роза, вечерта дадахме голям банкет в Мичурин, в творческата база на филмовата продукция. Да, ние отиваме да снимаме и биха магарито избягало в гората. И който избяга магарито? Ми не може да снимаме. Вижте, тогава социализъм всичко се спазва. Сега магаре, кучи ще мържат, мисло магаре, ще снимат, защото парите, викат продуцента, вика парите свършват. Няма днес, а това, актуваме един нещо, но няма магаре по край. И ние стоим на плажа в Мичурин. Лежим на плажа, кой ли мина да не види, обаче за мен ми хлупна една идея. И викам, то ти рашка се. Аз като дойда с мотора, спирам мотора и викам, абе, какво правите с тия магарите, урете, бе? В Америка всичко с мотори, бе.
Не може такова, не. Разпрягай, разпрягай магарто, връзваме мотора и урем с мотора. Той вика, жълта страх, ето ме, трябва да ме. Страшен съм. Обаче той е големият актьор, той води четвърта, се казва, той е водата. Той естествено на няколко крачки пред мен, естествено, че ме изпреварва и казва на Николай Болев, на режисьора, Болев! Да знаеш кой измислих днес. Той измислил. Да знаеш кой измислил. Жорката идва, аз сура с магар. Той се слиза. Какво прави това мерка? Ма разказвам по цели сутя. Боли вика, страшно! Страшно! Тодор е как си го измислил, невероятна работа. Право, право, аз сега стоя мълча си, знаме приятел. Не пък и голям актьор, учител, така. И на другия ден отиваме на снимки. Аз не мога повярвам. Никога нямайте доверие на режисьор. Винаги имам ум. Винаги имам ум. Една камера направи 3 метра едно гадвишка, оттам една камера. Все едно, че снимаме за ремонтна драма. Друг легна на оператор отдолу, такава гледна точка. Трети е като тази камера на станок от тази. Друг с камера на рамо. Може да големи снимки на Оране. С трактори за Оране половината нива и там моторът вързан. Това с магарито, ще го снимем после. Мотора вързан да орем. И почнахме да орем. Хубаво, ма, те като са видели с трактора с нивата, те ти е тизец от нашия край, като тизец. Нали обърнат, останиш с търниш от тизец, те обърнат. То другос. А не аз с мотора. С мотора голяма мъка, защото тока. Като е минала, нали, бръздата, те бръздите са така. Значи аз с мотора, за да мина през тая бръзда, продавам газ, обаче като мина горе, рънт, извърчам и тото изтървава работа, вика, какво гледи ме? Изпръща градото! Вика ми, пич, не мога, аз се лича, ако не дам газ, не мога мина, да се кача на бръздата по горе. И какво правиш, къде играл? То даже, трябва да ви кажа, че във филма, ако гледате внимателно, има един момент, дето тото е хватал работа, е така. И, ама гледайте, много е стои. А обаче му се разкървиха краката, защото той е бос. Те ти е тезец, ти е странища, човек да така. А той е град с почето, не е някакъв вселен, краката му са гьон. Па той е вселен, не. Ай, стоп снимки. Тодор го усетих, че почва се къздисва да губи настроение. Той като се е досточил, че му ставаха метално сиви. От синка ми ставаха метално сиви, като канче. Като имаше едно канче, такива сиви. И сложиха му партенки, сложиха му свински царули, бързаха ги, обаче то пак се да пули, той е урем и почне пак. Една жега. И ти урем, режисора, стоп, дай ми тази камера, дай камера, такова, всичко, да. И проявя то, докато фарли работа, вика, Волев! Мамка, никога през живота си не съм урал толкова. И аз като съм приемал мотора, вика, айде ти па поне един ден дали си урал да чапа толкова, кога ли си урал друг път? Но не, защото ти го измисли, вика. Викам, аз го измислим, обаче ти отиди да кажеш на режисера. Да ли ще даде, повече сте ми не разговарям. Край, фърли работо. Той използва претекст, че скандала с мен е край на снимките. Скандал с колегата, не мога да... Той аз го усетих, че просто до тук му дойде. Не урем, бача аз обаче, че не беше он, трябва да правят герой на социалския труд. И фърли работо и край на снимките. Спряхме на другия ден, отидахме за половин ден за снега, където идвам аз с мотора, как развързваме магарито и това е за нула време. Но той вече беше състроен, но като се върнахме снимки, той стои на балкона. Той беше на първи етаж и жена му в един леген сложила вода и лед. И Тодор се сложил краката да стои на столче свире. Свире, водата, нали, за да му кръс заради краката. И една, така едно разстояние, два пъти колкото тук, тук, такова капанче на хотела. С църпър, с напитки, с работа, лято такова. И ние станахме събрани сме, аз го гледам, че той е просто подарък. Вика, дай ми много мисли, знае какво мисли. Вика, Тодор, долу го дам. Се степне, се степне, не сме мен. Обаче я сещам, че е по мен, вика, май. Аз не искам да разговаря с мен, просто ти не си. Аз не ти го носа мисли, просто цел да се разговаря. Много добре, знае, че не обичам такива работи. А вика, добре, не знае, го искам това. Не виждеш режисьора, той нищо не разбира. Ти на мотора добре, ти нищо зад не поставя. Айде, взел уиски, мина му и на другия ден ми заснехме тази. Заснехме тези